Какво ще готвиш, Андре? Днес ще готвим пепър стек, по-точно с пепър сос. Може да използвате всякакви видове стекове, говеждо контрафиле, свинско контрафиле. Вече си запържих рибая. Това е идеята на всичките рецепти, да можете вкъщи да ги направите много бързо. В тигана съм изпържил стека, увил съм го в фолио, за да си почива. Колкото го пържиш, толкова трябва да почива. Слагам лук шалот, но може да си сложите и нормален лук. След това зелен маринован пипер. Ако нямате зелен маринован пипер, може да си щукате и пипер малко по-наситно. Бял, черен. Сега за аромат и вкус. Някои слагат коняк, аз предпочитам да слагам уиски. Ето го. Като излезе алкохола, ще му добавя и малко говежди бульон, може да добавите и пилешки бульон, може и зеленчуков бульон. Ако нямате, може и малко вода. Идеята е малко да поври. Добавяме сега сметана, 150-200 мл на това количество. И леко да почне да се сгъстява. Много е важно да усолите най-накрая, защото ако сложите сол в началото, после може да стане солен. Увития стек си го изваждаме, слагаме върху чинията. Аз съм сложил и малко росмарин, да му дам един приятен вкус и аромат на самото месо. И сега заливаме със соса. Ето и нашия стек е готов. Идеята на тези рецепти са да си ги приготвите бързо вкъщи. Ние не ги приготвяме в ресторанта, но и идеите и базата са от интернационалната кухня. Пробвайте да направите този хубав стек вкъщи.